хора, сега събрахме много сливи, ще ви покажа какво ги направихме. Брат ми висеше от дървото, браво! Събирайте, давайте, моите деца, давайте! Мерси, много те обичам! Дай да изчистим. Горницата ги сложете! Още ли имате за мен? Бе, тук всичко събираме, всички ще ядем. Ядем, бе, ти ядеш. Ама не всички ядем. Да сложим дете. Абе, ей, ще ядем всички. Да. Не само ние. Дето събрахме. Махайте и с Стевка, Райко. Те сам се лигави да... И ще ни изядат нещата. Подолу да не се гледа. Не му се гледа. Главата му е. Може ли си главата? Я? Я кажем. Айде. Готови сме за сливище. Мерси, че ме изслушате, хора. Искате да снимаме? С детето. Стига толкова.